интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме. Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Жасмина Косева. Добър вечер. Парламентът реши да прекрати концесията на пристанището на Лукойл в Росенец. Депутатите приеха и на второ четене проекта за изменение и допълнение на закона за контрол по прилагане на ограничителните мерки спрямо Русия. Според народните представители, с прекратяването на концесията ще се спре възможността Русия да използва българската инфраструктура за финансиране на войната. Освен това, те посочват, че със законопроекта се прилагат санкциите, наложени с регламент на Европейския съюз. Само преди няколко месеца ни въведохме фигурата на особения управител с доста сериозно мнозинство, която няма да позволи на компании като Лукойл да рекетират по какъвто и да е начин българската държава. Това, което ние го видяхме само преди месеци, Лукойл бяха наредили български министри на пресконференция да обясняват и да се кълнат в това как ще продължи работата на Лукойл и тя няма да бъде възпрепятствана по никакъв начин, въпреки ясен регламент на Европейската комисия. В член 5К от този регламент много ясно, недвузначно се казва, че всички обществени поръчки, договори, концесии, които предстои да се изпълняват или вече се изпълняват, трябва да бъдат прекратени. Какво неясно има тук? Януари месец беше приет закон. България със закъснение да имплементира и да изпълни този регламент. Приемайки го обаче, в закона е останала вратичка, която служебното правителство използва и не прекратява концесията, въпреки че закона ги задължава. Днес с този закон затваряме тази вратичка. Вие не чухте ли, че беше направен компромис на България да продължи да ползва внос на петролни продукти от Русия? И откъде ще дойде тоя петрол? На Русия от кораб на Аляска ли ще го разтоварят? Или в Охо-Бохо в Гана? Ми очевидно, че ще го разтоварят на Росенец. Така е преценила Европейската комисия. Ами, Република Унгария каква е? Тя не е ли член на Европейския съюз? Тук някои казват, след като Вашингтон или Брюксел са казали, ние трябва да си счупим краката предсрочно да изпълним. Откъде на къде? Ако те взимат решение, което е във вреда на България, кой ще плати сметката? Откъде на къде нашия народ, ние сме избрани тук да защитаваме неговите интереси? Накрая законопроекта беше през гласовете на 144 народни представители. Не би трябвало прекратяването на концесията на нефтеното пристанище в Росенец да доведе до поскъпване на горивата за крайния потребител. Това коментира за телевизия КИС 13 Венцислав Пенгезов, който е собственик на бензиностанция в Русе. Според него цените ще останат между 2,40 и 2,50 на литър за най-масовите горива. Венцислав Пенгезов смята, че дори и сега цените са високи и затова не очаква заради евентуалното прекратяване на концесията на пристанище Росенец да се стигне до поскъпване на горивата. За момента няма обективни причини за повишение на цената на горивата, но при горивата това е специфичното, че там действат много голяма база от различни фактори, които се отразяват на цената на петрола, там и на цената. Това са политически, икономически, нали знаете, резервите, потреблението, стабилността на економиката, данните. Там са много фактори. Цените станаха безумни, държавата не си върши работа. Ето, смисъл фърлят ни прах в очите с такива неща, като Росенец, като Украина, като не знам какво си. А работата, за които са пратени там, нали, благосъстоянието, живота на обикновения човек не е на дневен ред. Държавата може лесно да намали цената на горивата, смята Венцислав Пенгезов и даде пример. Има възможност за намаление на акциза. Ето примерно, на гъста няма акциз, цената е с 20 стотинки по-ниска. На дизела, при положение, че това е основното гориво за индустрията, що акциза не е пипнат. Защо ДДС-то не е пипнато? Значи можаха да свалят ДДС-то в туризма, а горивата деца в основата на производство, потребление, транспорт и всяко друго нещо. Те, ако искат нещо да направят за цената на горивото, трябва просто да свършат работата. Като вземат Росенец, какво ще стане? Значи има измервателни уреди на абсолютно на всяка тръба, има видеонаблюдение в реално време, на всяко разтварване и натварване присъства екип от митницата. Държавата знае какво влиза и какво излиза. Според Венцислав Пенгезов, заради изключително малките разлики в цената при купуването и продажбата на горива, малките бензиностанции са застрашени от фалит.
горя регионалното депо край Русе. Бързите действия от страна на фирмата оператор и на пожарната са възпрепятствали пламъците да обхванат по-голяма площ. Няма опасност от замърсяване на въздуха в района. Предполага се, че причината е самозапалване. Инцидент е откъсно с нощи след 22 часа, когато на място са изпратени 4 автомобила на пожарната по сигнал за запалване на отпадъци на регионалното депо. Происшествието е било бързо овладяно. Първоначалното гасене са извършили екипите на пожарната, а след това с 4 булдозера мястото е било заринато с пръст. Най-вероятната причина, която установихме, това беше от отпадъците. Много често се образува газ метан, който следствие високите температури и други фактори причинява самозапалване на сметището. Искам да подчертая, че този процес на самозапалване не е нещо необичайно. На 3-4 места беше запалени отпадъците, но бързата намеса, първо с сигнала, който има дежурния в регионалното депо, който е подал към специализираните служби, след това бързата намеса на самата фирма, която обслужва депото. Те са подготвени с машини, с хора при такива случаи. Имат опит от предишни години. Както, разбира се, не на последно място, бързата реакция на пожарната служба на град Русе, както и на органите на МВР. Самозапалването на отпадъци трудно може да се предотврати, затова най-важен е постоянния контрол, за да се реагира незабавно на момента, обясни професор Владимиров. Денонощно се наблюдава за самозапалване и мисля, че нашата реакция вчера се видя, че беше адекватна. Знаете, че преди 6-7 години имаше едно голямо запалване на регионалното депо в Русе. Тогава се усети в града пушека от това депо, но слава Богу, до момента от тогава няма такива ситуации. От общината са категорични, че няма опасност за здравето на русенци след пожара на депото. Откриха две инсталации за предварително третиране и компостиране на битови отпадъци в Разград. Това стана възможно с изпълнението на проект по оперативна програма «Околна среда». Капацитетът им ще позволява годишно да се намаляват 50% от депонираните отпадъци. Общата стойност на проекта е близо 13 милиона и 600 хиляди лева, от които европейското финансиране е над 7 милиона и 300 хиляди, а националното е около 1 милион и 300 хиляди лева. Собственият принос на Регионалното сдружение за управление на отпадъците е 1 милион и 56 хиляди лева, а недопустимите разходи са над 3 милиона и 900 хиляди. Основната цел е да се намалят количествата на депонираните отпадъци в общините от Регионалното сдружение чрез изграждане на необходимата инфраструктура за разделно събиране и оползотворяване на зелените битови отпадъци и предварителното третиране на смесените битови отпадъци. Това е във връзка с това, че действащо национално законодателство не позволява директно да се депонират отпадъците без да се обработят и да се извлекат оползотворимите компоненти. Специфичната цел е да се осигури необходимата инфраструктура за увеличаване на количествата на разделно събрани и рециклирани оползотворими битови отпадъци, образувани от територията на общините от регионалното сдружение. Съоръженията са разположени на площ от 14,5 декара. Имаме работилница, гаражи за механизацията, паркомясто за цистерна за зареждане на механизацията с дизелово гориво. Това е основната производствена сграда, представляваща навес за инсталацията за компостиране с складове за готовия компост и боксове, зона, където има зона за разтоварване, за междинно съхранение на зелени отпадъци. Имаме битов фургон за персонала на компостираща, понеже се намира в другия край на инсталацията, да не се разкарват. Имаме и локална пречиствателна станция за пречистване на
литофекални и технологични води от инсталациите. Капацитета на инсталацията за предварителна преработка е около 31 000 тона годишно. Имаме предварително сортиране с цел отделяне на неподходящите за сепарирането отпадъците. Имаме отделяне на фракции, по-големите фракции. Имаме отделяне на металите чрез магнитен сепаратор. И най-същественото, което е ръчното сортиране и отделяне на рециклируемите материали за последващо оползотворяване и ползване като гориво, основно RDF, разделяне на отпадъците след ръчното им оползотворяване, минава се пред барабанно сито и накрая в дъното се балира. Работата на съоръженията ще позволи депонираните битови отпадъци да намалеят с 50%. Русе е силен икономически център, но с проблеми с демографията. Това става ясно от изготвен профил на общината от Института за пазарна икономика. Въпреки че през последните две години се наблюдава приток на хора към Русе, тенденцията все още не е устойчива и общината изостава в това отношение спрямо други силни икономически центрове. Нетните приходи от продажбите на предприятията в общината достигат 8,7 милиарда лева за една година, а добавената стойност е в размер на 1,5 милиарда лева. И по двата показателя общината се нарежда на пето място в страната, след първенците Столична община, Пловдив, Варна и Бургас, но изпреварвайки Стара Загора. Населението в общината има много добра образователна структура, като около 28% с висше образование, а коефициента на безработица е малко над 3%. Въпреки тези добри показатели, община Русе продължава да среща сериозни предизвикателства със своята демография, се посочва в проучването на Института за пазарна икономика. През последните години Русе губи население с по-голям темп от другите големи икономически центрове. Населението на общината е 141 000 души, като тя вече е изместена от община Стара Загора с 144 000. Освен това, Русе има силно отрицателен коефициент на естествен прираст на населението, минус 11,9 промила и механичен прираст, който много често е отрицателен. Въпреки че през последните две години се наблюдава приток на хора към Русе, тенденцията все още не е устойчива и общината изостава в това отношение спрямо други силни икономически центрове. Това бе по-важното деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!